единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и от Отца рожденного прежде всех век. Да. Бог. Бог. Господ. Господ е. Господ. Как аз го възприемам? Първо, съм много грешен. Смятам се за недостоен да взимам от плодовете на Господ, които Той ни е дал. Да взимам причастие, въпреки че свещеника, като си кажеш, знаете греховете, но трябва искрено човек да каже всичките си грехове. Мисля си, че наистина съм възлюбил Господ, но си мисля, че може повече. Според мен всеки човек до сетния си дъх може всеки ден да обича Господ все повече и повече. Когато започнеш да обичаш Господ повече от жена си, повече от родителите си, повече от жена си, тогава според мен човек може да каже, че е възлюбил Господа с цялото си същество. Аз го обичам и смятам, че тепърва Той ще ми показва пътя ми. Смятам моя път да бъде в църквата. Много хора се притесняват за бъдещето си. Сега работя, ще храна деца, къща. Един ден ще мога ли да имам тази работа? Хората се притесняват за старините си, ще има ли кой да ги гледа. Аз като всеки нормален човек също съм се притеснявал за тези неща. Но когато си в църквата и когато си казваш: Господи, аз искам да стана свещеник, за да ти служа, защото съм те възлюбил. Човек не мисли за това. Настръкнах. Не мисли за това, защото той си мисли всъщност: аз ще живея, за да те прославям, за да могат хората да... Те също да взимат от твоите дарове, за да може колкото повече хора, колкото може тези опашки да ги няма само на тези празници. Да може просто хората, като минат покрай църквата, да вдигнат ръка, да се прекръстят, да е как в повечето православен свят. Гърция, Русия, знаете как е било там. Как е всъщност.